Здравейте, които ме гледате, аз съм мистер Муланджи и сега познайте къде се намираме в Minecraft. То отново е пуснат и обаче с рестарт на турът и тук с мен в разговор е Grandmaster BG. Здравейте, хора! Да, той е хостера, линк за чанел в описанието, абонирайте се за него. Да, сега. Както казах, с рестарт на турът е нов спаун. Не е теглен от интернет. Отново си е PvP хардкор с резиденция обаче. И има тройно повече капани от преди. Примерно дупката. Ела да поканем. Айде, аз... Вземи някакъв шибан кит и се меткаме. Чакай да взема Survival World. Ранковете си абсолютно същи, само че вече са за по 2 месеца. Айде, мон. С нас джойна Dark Rider в разговора. И сега скачаме в дупката. Скачайте и вие. Така, чакай. В момента няма много хора, защото сървърът не е публик. Да. Ме ще ме убият. На мен не ми биете фал демидж. Трябваше да излезе с брадичката. Браво. Сай мунето. Добре. И така, скачате се в дупката. Може да бягате на къде си искате, има доста варианти, както аз направих сега. Кажи после на Маро дупката. Ще покажа всичко. Къде сте? Чакай. Как ме гориш, бе? То сигурно си сложи най-големия сет. Как ти да е? Искаш да си го копнеш от мене. Не. Сега... Това е само за бър. Ти вече си геймър. Това е дупката, пичуе. Чай си пусна в лайва. Мон, виж инвентара на Грант и покажи хубавото му пиле. Да, пилето ми е шарпно. Добре, хора. Това мога да се бия Dark Rider ти на геймър. Гледайте каква е яка, голяма. Ето, вижте. И отгоре има капани вече, тук има някаква запушена. Аз съм горе, не мога си. Тук има капанчета, всекви работи. Връх шипка си стои за хората, които са играли преди. Има малко подобрение обаче. Сървъра, вие ще ги видите. Ето, тук дупката на Маро Детролер. Само където не може да се излиза от нея, това е проблема. Защото метнете ли се вътре край. Или умирате, или биете, това е. Какво прави това зомби тук е? Да, тя е много голяма, може да избягате, примерно. Преди смарта сте и има шанс да избягате. Дарк, ти сега направи си на геймът много. Какво друго да ви покажа на спауна? Мелницата си стои. Има някакво рандом джъмпче с някакъв супер як край. И започваме ларп. Значи, окито ми звъни, обаче аз не му дигам. Правя се на... Няма смисъл на повече хора. Warp Food е на спауна, ето. Warp правила, те са на спауна, вие ще ги прочетете обаче. Ето ги. Вие ще ги прочетете. Ранг. Ето. Какво друго? Така, ранковете се купуват с не пари от играта, с... SMS. Да, с SMS. С нещо като дъпа пари. Да, всеки ранг важи за 2 месеца. Закупуват се с дъпа точки, които се взимат чрез SMS от 4,86 лева. 100 поинти 4,86, 6 лева са 150 поинти. Survival Plus важи за 2 месеца и Survival World за 2 месеца. Какво друго има? SMS амбани. Тук са нещата, които ти можеш да правиш от Survival World, ако са Survival Plus. Да, вие ще ги прочетете на Warp Ranks. Покажи Warp Shop. Да, Warp Shop. Той е нов. Това е нов Warp, който вчера ли го завършиме? Да, ето го. Така, ето. Има всичко почти. И Warp Trade. Warp Trade си е същия. Ето го. Най-голямата новост на сървъра е, че е с нов спаун и нов world, който спауна аз го правих главно и те просто помагаха малко. Да. И с нов хостер сме, който е с мега и тъп комп. Да, няма на къде по-зле. Да, само 16 RAM, Intel Core i7, нищо особено, както и не. Са удирали кожата, но... Да, бе.
Нищо особено, бате. Ето пишете ми вече, че искате да ги добавим. Да, хора, това общо взето сървъра отново е PvP, много голям. Да, влизайте отново, забавляйте се, викайте приятели, стават мелетата тук, да си избиете и... Аре, елате, като за чао. Това беше от нас, ела бе. Чакай, аз ли гавя, не може ли? И да, това беше от нас, абонирайте се, влизайте в сървъра, абонирайте се за Grandmaster BG хостера. Аз ще сложа линк към описанието на Moonshine. Чао! Чао!